Жак, в точно ти ме трябваше. Що? Докато чакаме другите мисля да дигнем дрона, въпреки че духа. Жак, искаш ли да обясниш какво се случва в момента? И дрона падна. Падна в гората. Точно така, и ние сега бедстваме по някакви пътища, които не са приспособени за нашият автомобил. но всеки момент може да падне батерията на дрона, съответно и GPS сигнала да се загуби, а пък не искаме да олекваме с 2-3 хиляди лева, така че има спасителна акция да спасим дронът ни, който е паднал върху някакво дърво. Това не е разходка сред природата, такава каквато се представях. Но все пак гледката е хубава, въздуха е чист, има си и своите плюсове. Тук ли го дава, че? Жеков, само не ми казвай, че е на върха на това дърво. Не, на друго си. Ще да пропадна тук, що? Още нагоре ли? Да. Колко? 40. Метра? Да. Намери ли го е? Да. Жеков! Не е на дърво, на земята е. Работи ли? Да. Мисията? Успешно. Брат, виж само къде сме направо. Ти луд ли си? А всъщност цивилизацията, там откъдето го пуснахме, е някъде там. Пипи, сега ще трябва GPS да се върнем обратно. Наистина ли? То се хлъзга сега тревата надолу направо. Спирам камерата, за да оцелеем и след това ще направим един апдейт от колата. Нали, Жеков? Да. Ако тя тръгне. Защото не идва ни колата, претърпя звуполука в една дупка. Аз мислех, че качването е трудно, обаче сега като гледам надолу. Значи, Жеков, там има рекичка, което означава, че ако я следваме, ще излезем надолу от цивилизацията. Хелло! Как се... Оп! Да е ясно, че сме тук. Как сте, момчета? Чудесно. Били, какво се случи, докато ме нямаше? Какво се случи, докато ме нямаше? Искам да знам. Няма абсолютно никакво значение, какво се случило, всичко е наред. Кати! Как сте, деца? Ние сме по-женски и по-мъжки. Знам, дето ние сме и по-мъжки, защото имаме едно бебе момченце. Мисля да го вземете. Айде, деца. Но ма ти е стрел! Ти се изморихте. Добър ти! Ние се раздаваме подаръци тук, да. Ете. Жеков, току-що ситуацията ми се влуши, защото имам още една бутилка уиски на разположение. Преважайте, че започнах с алкохол, ще ми те лати помогна и аз викам, заповядай уискито. Да, да ти помогна с багажа, заповядай. Това е, нямаме друг багаж. Това е багажа. Елена, само това ли си взела? Да, да, за Елена. Ели, ние ще сме женската къща и мъжката къща. Та-да-да-дам! Ето така се пътува за 3 дни. Нали знаеш, веднъж една колкото повече, толкова повече. Не мога бе, ако не ми е пълен багажника, все едно не пътувам. Трябва да го запълниш, да. И нали има и такива много също. Да. Пълни с неща. Колкото пространство ти се е дало толкова. Видиш, това снимаш, а не ми помагаш. Айде да ми помогнеш малко, не без да поставя. Ти много обичаш така. Но тук ли се влиза? Да. Леви, колко е яко! Вау, сега не си в България! А? Ама, ела да видиш! Е, това е да имаш приятели, като Ети и Филип. Много е ютно. Друг път пак да ме доведете, аз съм тук на гости. Оха, тук даже не се ви за подаръка. Тук не си личи, че има бани. Всеки ден искам да имам рожден ден. Е, ми до всеки ден трябва да ни е рожден ден, нали така? О, много приятно. Оле, много мирише. Е, да, супер сме. Супер вести! Зари, искаш ли от другото? Между другото, да ви кажа, че аз раздела... Ехе, красота! Като излезеш от София, изнъж ще оценяваш. Оле, много ми харесва. Тук е само за писане на книга и, на... и за партия. Това да ме кърна. Зари, срамните! Сяда. Кво ми носиш ти? Дай да ти извадя. Ехе! Знаеш ли? Не, защо Но се яки. Ей, боже, свеж за приятелки. Ама виж, ма после писа. Чакай. Виж хубаво.
Уха една. Пикантни клюки и вино. Много вино. Това е нашия уикенд. Още една турба, само да я нося и... И да разгледаме менюто, да поръчваме от рано да се подготвим за вечеря. Аз съм сигурна, че Зари ще ми каже, ще си легнем, ще каже гладна. Това е... Ще дадем още. Сега искам да разбера какво се случи в планината. Моля ви, искам да чуя. Разкажи ни. Дрона не падна в гората, ето там отреща. А има ли му нещо? Не. Хайде малък. А такава възда сме, че реално сме чешовци за бебетата. Хайде при каките да спиш. Искаш ли? Да. Мамо. Да. Да. Хайде при каките. Отиваме при каките. Добро утро от нас. Ние сме в самовила, говедарци. София! Намираме се в женската къща, въпреки че тази къща е микс, тъй като Матиас е при нас. А в съседство са Филип и Били, които спят в друга къща, отделно от нас. А в другата стая са Ели и Зари. Така че... Ние, разбира се, събудихме по-рано, колкото бях предвидила и отколкото се надявах, но... Ай! Ти си ела с печено прасе. Има три деца с много енергия. Да! Които малко ме събудиха. София! Не ни бори с възглавници! Да не започнем и ние! Мало... Спи ми се. Мама! Тази нощ се замислих колко би било готино да живея в такава къща. Просто толкова е уютно. Ухай на дърво. Ние закусихме и сега ще отидем на разходка. А, по-хладничко е навън, така че ще трябва да се навлечем, за да ни е студено. Но много ни се разхожда, да пишеме чист въздух и най-вече децата. Взела съм си ергономична раница за Матиас, за да нямаме оправдание никакво и да можем да се разхождаме където пожелаем. Просто надявам да не вали. Само той е готов, така че аз отивам да се оправим и да оправим малките. Ние тръгнахме на разходка само момичетата. Момчетата са някъде зад нас. И в момента правим нещо като... Абе, тренираме, защото лятото ще ходим на почивка по-женски с още една наша приятелка и нейните момичета. И сега искаме да видим какво е, дали ще се справим. Аз знам, че ще се справим. Ами, но ще трябва, защото вече са запазени датите. За една седмица ще сме три майки с много деца. Колко деца общо? 4 и 7. Да, 7 деца с 3 жени. Всъщност всички момичета и едно малко бебе момченце. Да, и още едно бебе момиченце. Момиченце, да. Колко жени? Много жени сме. Само един жени. Мъж. Само един мъж. Много добре ще ни е. Да. Я да те видим ти какво, мама. Много хубави прически си направила Ели на момичетата. Харесват ми ето тези двете. Сладки робчета. И така, не знам дали мъжете въобще ще ни настигнат, ние ще се разходим днес. Не, според мен ние ще се върнем преди те да дойдат. Всъщност ние не знаем на къде трябва да вървим, най-вероятно надолу отиваме до центъра на говедарци, да. Утре някъде другаде. Мамило, щастлив ли си цяла седмица без на... Как така без вас, моето номисло охлаждение, къде ще бъде? А, не знам. Малко се умори, си една трябваше да я сложа в ергономичната раница. Но тя каза не. Така ще си я носим. Ние търсим някакво мощче с река. Но много дълго това сел. Не, не. Центъра търсим. Отмени един час да прекусим говедарци. Деца просто малко по-бавно се случват нещата. Обаче може да отидем малко на детския кът да се разведрят. Филипе, какво правите? Какво правите, момчета? Брейнсторминг. Хайде, мъжката къща. Да я запълним с един почетен член.
Кажете за какво правите брейнсторминг? За моето видео утре. Какво ще снимате? Тренировка? Плана. Ама каква е? Тренировъчна. Тренировъчна? И какви сте сладки. Ей, Матиас! Ах, ще си те взема. Тук е много по-подреден, отколкото в нашата. Когато няма деца, всичко е много по-прилежно. Аз монтирам това видео, което ви ще гледате в момента. Така ли? От сега? Обаче времето, вижте колко е готино. Можеше да е много по-лошо. Даваха го, че ще вали. Обаче днес беше даже топ. Аз съм късметлик. Съгласни ли сте? Филипе, как оценяваш косата ми? Не, биде, какво мислиш за моята коса? 10/10. По-руса да ставам ли? Според Филип това не е рус. Според Филип това е... Може още малко. И аз така мисля. Нали? Чакай. Тоест да си ставам светла. И не да бе, особено за ясно сега. Айде, момчета, ще се видим после. Чао, хайде ходим до реката, искате ли? Аз... Нахвърляме камъчета в реката, искате ли? Дай! И цветя, мамо, жаско! Аз предлагам безплатен напал да тръгнем в тази посока. Има... А сега бебето спи. Един горски път, да. Лошото е, че сега ако трябва да го слагаме на кенгурото, рискуваме събуждане. Пак аз съм бягал 15 минути в кръг, като го преспа. Така ли? Да, даже Джок не е снимал. Не, всъщност. Вие си една го приспава. Верно. Така ли е? Аз се предавах. Къде ходим? Точно така, Сиена, ти ще бъдеш навигатора. Кака ще бъда? Мамо, отивам в другия край. До другия край, добре. Мамо, добра работа, свършихме. А според теб уморително ли е да си родител и да буташ количка? Да. Тамило, започвам да обмислям адаптирано мляко, колкото и да не знам какво да ти кажа, не съм запознат с въпроса. Майка ти ще е много щастлива. Не знам. Няма да е много щастлива. Аз го чувствам като провал, разбираш ли? Просто защото те не са били на адаптирано мляко и сега малко чувствам като провал. Обаче имам чувство, че вече нямам кърма. Гърдите ми са малки, празни, слаба съм, не ми се яде. И? Така. Предлагаш да вземем адаптирано мляко? Не, предлагам да се консултираме с някой. Добре. Да ставаме ли? Полежим още малко не, и... Не, да ставаме докато малко. Аз ще се разхождам в съня си. Тази количка не е оф-роуд. Чакам да се вразуми. Ей, миличка. Ети, не ни ли е много забавно? Да, теб ти е много забавно, мен ми е тежко. Но ете. Не, ми говори. За мен това е разходка. За мен това не е приключения. Гениална идея, наистина. Тръгнахме по една пътечка до реката. Разбира се, с децата. Е, почти невъзможно придвижването, затова се връщаме към главния път. Не може пак до селото да искаме ходим? Искаме да избягаме от цивилизацията. Аз не. Аз не искам. Не искам, защото сме с количка и с две малки деца, които искат също да са на детски кът и да се спускат и да си играят на катерушките. Танах! Я? Как го правиш? Майките могат всичко, стоп! Значи така ще прекусиш. Как е? Ние с Били малко поработваме, по този начин се работи, аз съм права, гледам тук едни неща. Малки яде, децата рисуват, цапам малкия и така ще се видим по-късно да ви разкажа какво се случва. Те играем ли на животни? Не. Айде те. Мамо. Аз ще почна, искаш ли? Да. Аз съм малко, зелено,
подскачам и казвам каква е това. Аба. Да. Пак. Аз съм голяма. Яздят ме. Кон. Кон. Кон, кон. Това, което исках да кажа само е, че 12 часа по-късно отново съм на мнение, че не искам да дам лактирано мляко на малкия. То по време не е пила лактирано мляко и не се е хранил с формула, че не ми се иска на 6-7 месеца да започва. При положение, че все още имам някаква карма, колкото и да е тя. Така че ще продължа да кърмя, ще видим колко време. Но на този етап няма да даваме лактирано мляко. Не ми се иска да сипва с бутилките, които никога не сме използвали и да го обърквам, при положение, че все има карма. Той ми е регулирал гърдите, може би самата аз се подведох по това, че гърдите ми не са много големи и си казах, ама аз нямам карма. Но това не е вярно, защото когато за случай се чува как преглъща кармата, той си надава и общо взето недоспиването ми се отрази малко зле и започнах да подлагам на съмнение това, което правя. Това, което мога да кажа... Да? Айде, мляко! Това, което мога да кажа е, че той вече се храни достатъчно добре. Доста избирателен в храната, ако трябва да съм честна. Но се храни добре и не смятам, че има причина да се притеснявам. Но определено кърменето в момента ми идва малко в повече. Най-вече защото съм отслабнала много. И сега ще се постарая да се храня по-стабилно, за да мога аз да се възстановя и да спра да си мисля някакви неща и да се обвинявам. Какво искаш, миличка? Прясно мляко ли? Кисело мляко? Това ли искаш? Да. Добре. И така, днес ще си легна рано, както казах, ще спим в две стаи, малкия ще си е в кошарата, момичетата ще си спят до мен в другата стая. И се надявам утре вече да съм свежа. Иначе тук въздухът е толкова хубав. Сутринта чувам птичките, просто е толкова хубаво. И наистина ми е малко тъжно, че сега малкият точно тези два дни нещо е по-крив. Но като цялото е малък все пак и всяко едно пътуване така му влияе, няма как. С повечето бебета. Така, даже факта, че например с Фия ми било лесно да пътуваме или с Сиена, просто ме правя по-скоро късметлийка, отколкото това да е стандарта. Стандарта е едно дете да си обича комфорта там, където си е свикнал, да си му е добре. Ние тук му нарушаваме комфорта. Пътувания и с смяна на легло и на какво ли не. Заповядай. А навън Филип и Били снимат за някаква рекламна кампания. Софиичето горе си лежи, даже нищо не да е заспала. Днес съм решила да си запалим камината, е така малко за уют. Сега ще поръчам храна. Поръчваме храна от едно близко ресторанче и ни я доставят до къщата. Това че е много удобно и да ви кажа, въобще не искам да мърдам от тук, не ми се ходи по ресторанти. Тук е толкова уютно, че предпочитам да си вечеряме тук и не само аз, всички предпочитаме. Малко ни липсват Ели и Зари, но трябваше да тръгват. И така днес сме си само ние. Ние вече сме на масата, първи, гладни. Пропуснахме обяда, защото пак си правихме брънч, което си е, знаем, традиция. Пропуснахме обяда, защото кажи сега, как се чувстваш? Идеално. В тази къща. Аз съм роден да живея в планината. Такъв тип къща? От морето да идох в планината. Много ми хареса тази къща. Представям си да имаме същото, обаче по-голяма. От дърво, масивна. И охайна дърво. На хубаво, да. Нали? Още като влязохме, имах чувство, че съм в гора. В смисъл, вътре мирише повече на гора, отколкото отвън. Искам само да отбележа, че Елена, твоята приятелка, която е с нас, вече беше инфлуенсърка и иска да празнува тук рождения ден на съпруга си. Ще празнуват тук. А на мен ми писаха няколко приятели, къде се намира тази къща, какво правим там. Аз ги излъгах, че сме я купили. Те ме завидяха неблагородно, разбира се. Между другото, Хонка, те имат няколко обекта вече в България и всъщност имат къщи в Горна Баня, които са пуснати за продажба. Не знам дали вече не са купени. Но проектът дали е стартиран или не, не е нещо, което мога сега да отговоря. Но при всички положения, един ден, ако имаме възможност, бих живяла в такъв тип къща, някъде около София. Просто е много приятно усещането. И доколкото знам, те могат да ти построят къща, която да си отговаря на твоите изисквания и твоите виждания. Защото аз в началото си мислих, че всички къщи са под кълъп. Нали, като чуеш американска къща, горе-долу си представяш. А то има разновидности. А то си има не само разновидности, може нещо тотално различно. Просто в същия стил, но там на сетне. По поръчка. Колко е голяма, колко е етажа, колко да е голяма, колко е етажа. Даже между другото видях едната къща, която са единия проект. Буквално замък. Даже е вдъхновена от Версай. Нещо огромно е. Ще ти
кажа, ще помоля да ми се радят снимки, просто този е впечатлен. Така че може да е малко вид на къща и нещо мащабно. Но аз му напълно, защото е време за вечеря. Бон апетит. Какво правите вие? Ще запалим камината. Вие ли подреждате дървата? Тя е готова, деца. Браво, момичета. Дядо ще се гордее с вас. Да, дете. Хайде да я запалим. Аз предлагам попри при вечер. Аз сега оправям багажа, сортирам неща. Утре. Да си ходим утре. Айде, момчета. Ще ме изпълнят. Сауната ни чака. Да. Но не беше посъмен с... Пълена дървета, да арт, с арт работи сте заети. С недефинираната ни арчина сме. Да, да обясним на хората, недефинирана арчина. В случая Филип имаше предвид. Губим си времето в момента. Всъщност днес Филип ми каза, че няма черни точки вече по носа, аз не му повярвах. Гледах се, наистина няма черни точки и твърди, че е от сауната вчера. Филип, е така ли? Твърдиш, че заради сауната нямаш черни точки. Така че I'm sold. Въпреки, че не обичам сауни, сега ще тествам. Мило, какво да очаквам от малкия барел? Топлота. И уединение. А вчера, оня ден, като пристигнахме, кой го каза, това е Елена или Зари. И има човек, гола човек барела. Това беше на Елена, детето Зари, което ходиш и очевидно му почука на вратата. Това бяха другите гости. И си тръгнаха, много интересно. Реши да тръгна след първата нощ. Много е уютно, не. Оправихме си багажа, натоварихме в колата и след малко тръгваме към София. Точно се отпуснахме и трябва да се прибираме, но се надявам да успеем скоро да дойдем пак. На ваканцията до края на седмица. Хареса ли ви на вас? Да. Харесаха ли ви къщите? Да. Много уютни. Но ще много хубаво хай в тях на дърво. И просто вчера си запалихме камината и не знам, размазахме се от кеф. Следващия път сигурно ще дойдем за по-дълго, три дни не бяха достатъчни. Кой искаш да дойде с нас другия път? Зари и Ели. Слизате ли долу? Да. Добавяме обувките. Вау! Чао!